Акция срещу рекет или хварство в столицата. Спецзвеното Кобра арестува 4 мъже. 2 от тях бяха задържани на столичния булевард Сливница. По първоначални данни, групата се е занимавала с събиране на дългове. От разследването твърдят, че бандата е рекетирала, изнудвала и заплашвала длъжници. В телефоните на задържаните са намерени клипове как издевателстват над своите жертви. Акцията продължава.